първите години, когато почнаха така да се усеща във въздуха, че има нещо, мислихме си какво ли е това. След това вече, като почнаха като мъгла да се появява, като гъста мъгла, и започнаха както работници, така и аз да си замисляме какво можем да направим, за да се предотврати това нещо. Времето, в което живеехме, нямаше демонстрации, изобщо роптани от хората. Всеки се спасяваше. Хората бяха в някаква страхова психоза. Страхуваха се. Най-голямо впечатление ми направи, това беше края на 86-та година. Бях завела сина си на репетиция на танцовия състав. Докато го чаках, излязах из града за нещо. Беше много голяма, много силна мъглата, страшно лютеше на очите. Прибрахме се с детето, както и да е. След нова година започнахме да коментираме. Какво да правим? Безбройни дни, седмици, месеци, години на хлорни обгазявания и русенци бяха длъжни да живеят в много тежка екологична обстановка и успоредно с това да търпят бездушието, лицемерието на правителството, което беше заето само с това да омалуважава проблема, дори да не признава, че има такъв проблем. Такъв проблем няма. Дори така се заселиха в съзнанието ни думите табу, екологичен геноцид, такава камера, химическа камера, обречен град. И безнадежност. Всички тези чудовищни неща заживяхме с тях. Искахме да направим нещо ново. И това стана на 23 септември, когато връчваха червените връзки, пионерските връзки на децата на площада. И тогава беше много жестоко. Имаше припадане на ученици, хвърчаха линейки, беше нещо ужасно. Тая синева, която беше над площада от този хлор, след обяд ни просто бяхме потресени от това и моментално решихме аз, Дора, Цонка, Вяра, Стефка Монова, дъщеричката на Вяра, в тесен кръг да се съберем и да започнем някакво начало. Винаги сме се различавали от колегите си по това, че си позволявахме да се изразяваме доста открито това, което мислим. И това се дължеше на един такъв факт. Никой от нас не беше член на партията. Даже колегите, които членуваха, не завиждаха и много често, не можейки да решат проблема, някакъв проблем в организацията, хитруваха и обявяваха открито партийно събрание, където знаеха, че неизбежно ни ще присъстваме и няма да оставим въпроса така, без да бъде решен.
Тогава бяхме подети от някаква вътрешна сила. Просто имахме желание по всякакъв начин да помогнем на хората. Това е не само за нас, но за всички хора в града. октомври 1984 година. Уведомявам ръководството, че системното замърсяване на въздуха в района на Русе отдавна се е превърнало не само в социален, но и в политически проблем за града. От много месеци, почти ежедневно, градът осънва забулен от синка, задушлив хлорен дим. Хората плътно затварят прозорците на жилищата си, движат се по улиците с кърпи на носа и устата. В такива случаи започват телефонните канонади до всички местни и централни инстанции. За 3-4 часа, колкото обикновено траят обгазяванията, позвъняват не по-малко от 80-100 възмутени и негодуващи граждани с упреци и настоятелни молби радиото да помогне на Руса. Силно замърсената атмосфера в град Русе в периода 1981-1987 беше предмет само на коментари, но в последствие се появиха единични и масови недоволства, за да се стигне до настоящето социално напрежение. Веселин Енев, началник на окръжно управление на МВР Русе. Сигнали имаше, ние имахме като окръжно ръководство, имахме информация, че се изгражда химически завод, който е потенциално опасен, ако технологията не е прецизна, не се спазва. Техното производство предвиждаше натрупване на склад на сравнително немалки количества хлор, който им трябва за производство. Информирали сме централните ръководства, министри, когато тук са идвали. С съседите по принцип трудно се преговаря, а пък те в дадения период така изтъкваха аргументи, че това е съветска технология, част от оборудването съветско, има договор за износ на сода каустик за Съветския съюз. Окръжно военно управление Русе, отдел гражданска отбрана. Паметка за поведение на населението при обгазяване с хлор. Русе, 1987 година. При обикновени условия хлорът представлява жълто-зелен газ с силна задушлива миризма. Добре се разтваря във вода. Смъртният изход при отравяне с хлор се обяснява с химическото изгаряне на белите дробове. За защита на населението от промишления хлор и неговите производни е необходимо. Първо, да се създадат условия за херметизация на производствените, обществените и жилищните сгради. Второ, да се създадат условия във всички цехове, канцеларии и други работни помещения за бързо централизирано оповестяване при опасност от загазяване. Трето, да се изработят елементарни индивидуални средства за защита на дихателните органи. Пристигна специалист от София, събраха ни в същия ден, завеждаш отделението само в управлението. Специалиста изнесе кратко така изложение, в което той заяви, че хлора първо няма тератогенен ефект, което ще рече не влияе на ембриона, на фетуса, на плода негативно. Има някакви влияния върху дихателната система. И то това ни всички си го знаехме и той предложи да се пререгистрират, предиспансеризират белодробно болните, които са си диспансерни. Астматици, хронични бронхити, пневмонии. И това се набеляза като мерки, от което лично аз не бях удовлетворена. Идеята ми беше друга. И вероятно и на нашето ръководство, но какво можеше тогава да се направи. Така че това, което лекарите получихме от това посещение, успокоително така въздействие, че няма страшно, че няма такива вредности и да не се така дига много шум по въпроса. Thank you.
ужасният ден, когато връчваха връзките на дечицата пред паметника на свободата, а пред строя на децата предвидливо бяха строени линейките, които да ги спасяват. На никой презум не му мина да отложи този ден. Значи децата можеха да си припадат с удоволствие, те ще бъдат отнасени в болницата. Това потреси целия град. Тази мълва се разнеси просто по телефони навсякъде. Ние така се свързвахме помежду си, близки, познати, колеги, и решихме, че е крайно време вече да направим нещо. Но в същия ден, вечерта, бяхме поканени на едно парти в семейство Иванови, Иван Иванов и Таня Иванова, която е наша колежка. Тя беше за смяна до уши, а ние решихме да я зарадваме и веднага съобщихме, че сме решили да правим демонстрация. Иван с ли се каза, моля ви се, не си правете шега. Това е шега, това не може да бъде. Не си правете с това шега, защото е много опасно. Ни казахме, сериозно ти говорим, ние ще направим демонстрация. Понеделно ще бъдем там. Не може да бъде. Тогава Дора каза, я дай Библията да се закълнем, да не повярваш. Доставиха Библията на масата. Дора си с кръстоса ръцете, нещо като пищов сложи там. Де на шега, де на истина, де на майтап и де на сериозно. Ние се заклехме, не помна какви думи изрекохме. Но общо взето беше живи или мъртви сме там. 25 септември 1987 година. Сигнал. Расте тревогата в Русе. Вече трети ден, от ранно утро до към 10-10.30 часа, най-големият ни край Дунавски град се обгазява силно с хлор от съседните химически заводи в Гюргево. По данни на ХЕИ, само през септември обгазяванията са 11. За жалост, картината не може да бъде допълнена с данни за концентрацията на хлора, тъй като те са секретни. ...25 септември 1987 година. За другаря Владимир Цаков, главен редактор на програма Хоризонт. Хората невъздържано ругаят цялото ръководство на Русе, а и не само него. Само преди секунди гражданин се обади и помоли най-сетне на населението да се раздава дори срещу заплащане противогаза. В събота и неделя, 26 и 7 септември, пишейки плакатите на Лисец, част от нас, които бяхме много въодушевени. Най-хубавият плакат, който много ни въодушевяваше, от което се виждаше, че ние не искаме само чист въздух, дайте ни поне въздух. Решихме, като по-благоразумни хора, за да не се случи нещо по-сериозно и го закрихме. По всички фото се вижда, че отгоре има лента чист. Различна лентата от основата на плаката. И Верото предложи да включим мирна демонстрация за въздух и го написахме в последния момент. Свършвайки това, аз си отидах къщи и си набелязах 20-тина семейства, на които да се обадя. Значи изненадата ми от реакцията на хората беше голяма. Някои от тях подскочиха въодушевени. Чудесно, ще дойдем. Макар, че е много сериозно нещо. И действително, дойдоха. Други оплашени викат, ти си луда, как е възможно такова нещо? Та нали на другия ден ще ни изгонят, ще ни уволнят. И се отказаха. Няма да забравя едно семейство, за което знаех, че и двете деца боледуваха. Обадих им се. Значи с мъка установих после, след времето, в момента на понеделник, не можех да знам кой е бил, но след няколко дни стана ясно кой е бил. Тези хора ни дойдоха. 10 минути по-рано ние тръгваме с Бобева и по глас тон срещахме една от снежаните. Просто и тракаха зъбите от страх. Буквално и тракаха. В истинския смисъл на думата. Чуваше се, че тракат зъбите. Казваше, връщайте се. На всички улици са поставени постове милиционерски. Пред общината, пред партийния дом са строени в редица, каза тя, 10 или 15 офицера, въоръжени. Никой не може да припари. Разгониха хората от парка, които са учили по-рано. Имали са неблагоразумието да отидат по-рано. И те не участваха в демонстрацията.
това време вече идва нашето момче. От среща се задават Вяра, Женя с работниците, а зад гърба ни влиза едно строително предприятие. И просто в един момент, когато момчето влиза в точно уречен час, от двете страни влизат групите, ние махаме брезента и изваждаме плакатите. Всички си нахвърлят, грабват ги и застават в редица. Това беше момента, който никога не можем да забравим. Само трябва да се го живява. Нещо, което не можехме да повярваме. В един момент от всичките 13 улици, които се вливат в площада, притичват хора към нас, от всички, като оси, към едно малко телце, което наедрява. В един миг аз се чувствах не индивидуален човек, отделен, а като някакъв атом от нещо общо тяло. И ние вече не се движихме отделно. Две крачки напред и спираме. Гледаме се. Те ни гледат отсреща, строените въоръжени хора, мъжете и ние. Правим пет крачки и спираме. Една жена зад гърби ми каза: госпожо, чакайте, аз съм отвела Пискова, чакат ми на съседната улица. Тогава проумяхме, че може би и други следят какво става и чакат. Жената отиде и тогава наистина почнаха повече хора да идват и да се присъединяват към нас. И ни решихме бавно, не толкова от страх вече какво ще ни се случи, а да се събираме. Един колега зад гърба ми в това време се прекръсти и казва: Господи, пази децата ми! И така, бавно, стъпка по стъпка, неусетно как, блоково се движихме и стигнахме до първите стъпала. Впечатли ме нещо. Тишина. Тишина, която буквално се набиваш в ушите. Имаш чувството, че не е замрял, а е умрял града. Когато дойде ремаркето с плакатите, като че нас не олекна. Раздадахме ги, застанахме и не тръгнахме. Продължаваше тази тишина. Правим няколко крачки и се обръщаме назад. Виждаме, че след нас се появяват все повече и повече хора. В един момент казвам на Цонито: стана, получи се. И вярвайте ми, сълзите ми потекоха, защото знаехме, че стана. Видяхме го, усетихме го. Така сме застанали отпред съвсем до плакатите и пристъпваме просто сантиметър по сантиметър. Има един колега до мен, стоеше. Той казва колко трудно се привзема този площад, който няма 100 метра, колко трудно сантиметър по сантиметър го привзема, за да отидем по-напред до трибуната. А там бяха наредени полицаи и МВР, обаче не обикновени милиционери, ами то бяха от ранг на офицери. На стъпалата горе бяха наредени и си мислим, сега ако почнат или отгоре с някаква картечница, ще ни съсекат, нищо няма да остане от нас. Русе, 28 септември 1987 година. Секретарят на окръжния комитет на Българската комунистическа партия Иван Андреев застана пред демонстрантите и им разясни мерките, които ръководството на града и общината предприемат за нормализиране на положението с русенския въздух. През време на неговото изложение другарят Иван Андреев бе често апострофиран с реплики от рода на тези. В целия свят за такива случаи се пише и говори. Само за Русе се мълчи от печата, радиото и телевизията. Децата умират пред очите ни. Всеки ден стават спонтанни аборти на бременни жени, а много раждат изручета. Искаме да се намеси Хага. Сред част от хората се е оформило становище, че не е постигната договореност на най-високо равнище,
за решаване на екологичния проблем в района на Русе-Гюргево. Бълшинството от гражданите коментират, че градът и населението му са оставени на произвола на съдбата, че партийното и държавно ръководство на страната не предприема енергични мерки за защита на тяхното здраве. Веселин Енев, началник на окръжно управление на МВР Русе. В 86-та година, декември месец, Тодор Живко беше тук на посещение 2-3 дена. Беше предвидена среща с Чаушеско. И ние с Кирил Дочев, като председател на Окръжния народен съвет, бяхме включени в делегацията. Посетихме Гюргево и там Чаушеско награди Тодор Живко с висок румънски орден. И след тази награда имаше кратък така коктейл. И по време на коктейла Тодор Живко с неговата находчивост каза: другарю Чаушеско, да поставиме задача на тези другари да решат проблема с обгазяването на Русе и Гюргево. И Чаушеско естествено каза: да, съгласен съм. За първи път, това е началото на 88-ма, посетихме този завод, който ни замърсява. Никой не беше влизал в него до тогава. И там видяхме, че има съветски специалисти, видяхме, че завода е рухнал, понеже тя средата е агресивна. Хлор и сода каустик, хлороводород. И че никаква реконструкция и модернизация няма да спаси положението, и поехме този курс, че това производство трябва да се спре като особено опасно не само за Русе, но и за Гюргево. Тата на мещия, като България, като и Румъния, аутраит... Както България, така и Румъния живяха десетки години в условията на комунистическия режим. Без съмнение, при съседите ни оттатък Дунава, както и тук, в Гюргево, комунизмът бе този, който дълго време ни парализираше способността да се бунтуваме, да се съпротивляваме. Въпреки това, ние в Гюргево чувахме безброй пъти за протестите на нашите съседи от Русе, които се мобилизираха всеки път, когато техният град бе обгазяван от химическия комбинат в Гюргево. Въпреки усилията, които полагаше тогавашния режим, и тук, в Гюргево, имаше подобни протести, макар и не от мащаба на Русе. Те биваха скривани бързо, заглушавани, а тези, които се опитваха да протестират, биваха изолирани. Може би ние сме задължени на нашите русенски приятели и на техните протести дължим ликвидирането на площадка номер 1 на химическия комбинат и веднага след това падането на режима на Николай Чаушеско. Ли 23 октомври 1987 година. Около 8.30 часа градът беше нападнат от хлорни облаци, толкова гъсти, че автомобилите пътуват на фарове. 26 октомври 1987 година. Вчерашният неделен ден отново бе в буквалния смисъл черен за населението на Русе. Обгазяването стана причина да бъдат отменени масовите кросови бягания в парка на младежта, където бяха дошли няколко хиляди граждани, младежи и деца. Всички колективи на предприятията от източната промишлена зона, които работят на открито, са преустановили работа. Днес, 11 ноември, между 14 и 15 часа в центъра на Русе, отново се състоя мирна демонстрация на граждани срещу хлорното обгазяване на града. Предполагам, че поводът за тази поредна изява на недоволството на русенци е вчерашното масово обгазяване, станало след публикуваното миналата седмица съобщение, че заводът за хлор в Гюргево е спрян и е в усилен ремонт. Тогавашният кмет Керчо Джамбазов беше си безсилен на всякакъв отговор, защото мисля си какво можеше да ни каже човека, когато
Правителството нищо не правеше. Те бяха заети да мислят кой ги прави тези неща, кой е най-големия враг за разривната дейност, къде от Запад им помагат да вършат тези неща, вместо да се вземат в ръце и да помогнат веднага на хората да се избавят от това чудо. И това ни даде повод за много сериозен размисъл как да действаме от тук нататък. Протеста в какво може да се изразява? Нямахме достъп до медии, за да тръбим. Свободно слово не съществуваше, за да ходим да си изказваме мненията във вестника или по телевизия. И реших да си направя една маска, на която да напиша няколко думички и да тръгна да демонстрирам с тия думички. И какво пишеше всъщност на маската? Мир за белите ни дробове. Това обобщаваше така искането на всички жители на Русе да спре това обгазяване. И си я сложих тази маска, предупредих вкъщи, че може, жена ми беше на работа тогава, че може да не се върне, ако не се прибере, да знае, че са ме прибрали поне за кратко време в полицията. И тръгнах по главната, къде-къде, пред този ресторан. Тук имаше една будка, продаваха билети за цирка. Знаете, на времето имаше опашки за всичко. И за цирка даже имаше опашки за билети. И се наредих на опашката, за да демонстрирам, да ми обърнат внимание хората, гледайки надписа. И наистина бях клоун някакъв в момента, част от цирка, въпреки че не се водех към тях. Оглеждаха ме, попитаха ме някои неща. Това беше общо взето за моя индивидуален протест. Тя си е все същата и си я паза като архив. Това е първата си порода изложба в България с такъв отзвук. И да не говорим, когато излезе той вик за Русия в вестник Народна култура. И просто нещата следваха една след друга лавинообразно и трудно се контролираха вече, което и да било. Аз не съм присъствал в момента, когато са взели книгата. Имаше една служителка, която стоеше и просто така информираше хората за картините и за художниците. Даваше им книгата да си пишат в нея кой каквото си пожелае. И дошъл е някакъв цивилен, който и казал, че от милицията в Русия и идва конкретно да вземе тая книга. Като и казал, че после ще я върне. Имах един познат, който работеше като фотограф в милицията. И така с него съм разговарял. Той спомена, че той е преснимал всяка страница от тая книга.
Следваха 4 дена обгазявания от най-екстрен тип, пълна невидимост. 4 дни обгазявания. Та се чудихме дали ще издържим на 5, ако е такова обгазяване на самата демонстрация. За наша изненада се разсея гъста и дори дена беше прекрасен, слънчев, хубав, да бяха излезли всички майки на разходка. Имайки предвид колко милиция имаше на втората демонстрация, се решихме, че този път мерките ще бъдат вече железни. Плакатите бяха написани старателно на лисец и натоварени на един камион, отпратени в дома на моя баща, където живееше сестра ми, да ги настанат в една бебешка количка. Това измислихме. И тя като комбинативен ум беше решила с бебешката количка на внука си да ги внесе в центъра, в централната градина, защото това беше вече големия проблем. Просто като че ли не се усещах, че се движа. Като че ли се плъзгах така с количката и съобщавах на майките и гледах те. Отначало не знаех те дали ще се навият, защото все пак, нали, битуваше този страх в хората. Но те всички се обединиха и всички застанаха там. Към 15 часа на 10 февруари 1988 година на площада пред сградата на Общинския комитет на ПКП се появи група от около 100 души, като постепенно броят на събралите се граждани нарасна на около 2000 лица. Преобладаваха работници и служители от Териториалния изчислителен център, Парк Строй, проектантска организация и други. Веселин Енев, началник на окръжно управление на МВР Русе. Тръгнахме от тук покрай общината. Доста от чиновниците на общината бяха на стълбите, но малко от тях се присъединиха към нас. И тогава решихме, че трябва да бъде направено едно шествие така в кръг на паметника на свободата, което да мине поне 2 пъти, за да може много от хората, които не се решават да се присъединят, да придобият смелост, това да стане някак естествено за тях. И аз виждах толкова много мои близки и приятели, които в началото стояха отстрани, а после също идваха и се нареждаха в шествието. И така се получи една доста голяма група. Мисля, че накрая началото и края на кръга, който се образува, някак се сля. Голяма тълпа, много народ излезе. Просто имахме чувството, че града се е стекал така да излезе. Защото вече и мъжете тогава се включиха в тази. Някакси те по-настрани стояха мъжете. Може би се страхува, като са мъже, че по-лесно тях могат да ги санкционират. Докато жените, мисля си, че жените и децата, и майките с количките, че няма полицията да ги арестува и да такова толкова решат и това може да стане. Ама за момента ние така сме си мислили, че няма да посегнат. Група от 200 души, представляващи активното ядро на демонстриращите, скандираше. Всеки ден умираме бавно. Кой е виновен? Това е химическа война. Всеки ден чакаме решение. Стига равнодушие. До кога? Прииждаха хората, залепяха се от площадното пространство, от главната притичваха. И когато стигаме втория път почти до общината, зад мен протича жена и ми промълвява. Карайте пред партийния дом. Току-що са пристигнали Гриш Филипов и Петър Петров. Създалата се ситуация наложи прекъсването на срещата с стопанския и партиен актив от община Русе, на която присъстваха членът на Политбюро и секретар на ЦК на БКП Гриша Филипов и първият секретар на областния комитет на БКП Петър Петров. Веселин Енев, началник на окръжно управление на МВР Русе. 10-15 минути никой не се появяваш. И след като излязаха, Гриша Филипов беше така усмихнат, така щастлив, обаче нямаше на какво да говори. Имаше един микрофон, който беше нещо дефектен ли, повреден ли. Не можеше да се чува нищо. Започнаха да търсят нещо друго от звучителите там. Почнаха да ви... мисля, че от публиката почнаха. Мегафон, мегафон. Отидоха, донесаха един мегафон. Той също не работеше. И доста време самотаяха и не можеха да намерят с какво да озвучат.
И той изглежда тогава беше сърдит, нали? Защото след това, когато разбрахме в последствие, той ги събрал и каза, как може тези жени да съберат толкова хора, пък вие един мегафон да не можете да ми предоставите тук. И тогава той каза, че как каза такова обгазяване, вижте какво хубаво време, няма нищо. И само след 4 часа завършване на демонстрацията, едно ново обгазяване. Може би тогава вече е видял истината. Бяха ядосани на системата, на хората, на всичко. Бяха ядосани, защото децата им трябваше да живеят в тази среда, да ходят с маски навън, вместо да играят свободно. На вас слагаха ли ги маска? На мен ми слагаха маска, да. Спомням си, че няколко пъти с майка ми сме се карали. Аз искам да изляза без маската, защото не ми е удобно, а тя ме задължава да изляза с нея, защото знае, че това, което мога да вдишам, когато изляза навън, е пагубно за мен, за здравето ми. За тази демонстрация си спомням, че дълго време стояха тия жени с децата си отпред пред сградата, когато излязоха ни добре облечени господа, които бяха хидно усмихнати и явно не разбираха точно какво се случва. Задаваха им различни въпроси и те продължаваха да се смеят и в един момент млъкнаха. Не помня точно защо, не помня точно какво им казаха, но разбраха, че хората, които са се събрали отпред, имат какво да кажат и имат някаква цел, имат основание да са там. И може би, не знам дали съвестта им е проговорила, но в един момент замълчах. Нас, журналистите, ни затворих в една стая в партийния дом. Тогава беше членът на политбюро, тогава Гриша Филипов, затворени и ни държаха там, може би повече час, час и половина, може би два часа. Просто ние не знаем какво става навън, дали продължава да се събират хора. Тогава си спомням един така почти пикантен случай. Това, тези информации, които ние предавахме за София, които стигаха до членовете на политбюро, Гриша Филипов размаха една от тези информации, оказа се, че тя е от информация с гледа служебно ползване на колегата от БТА. Каза, ето, види какво пишете вие тук за Русе, за трагедия, за екология. Няма такова нещо. И в един момент, тъй като аз предполагам, че всъщност тези информации служебните, които съм писал за всички такива обгазявания и митинги, разбира се, ги е чел тогава Гриша Филипов. Но предполагам, че в един момент така, откъде идва тази информация, му се е избледяло в главата. И в един момент казва, кой е то с Пламен Атанасов? И аз ставам и те всички колеги казват колко нали съм се изчервил, като първокласни деца казва. Викам, аз съм. Бе, ти защо пишеш такива работи? Бе, тук как ще има такива работи? Аж колко хубаво време навънка, слънчево. То наистина беше тогава така. Какви са тия работи? Аз съм длъжен да пиша тия неща. И професионално, и човешки. Та е в такъв смисъл. В дните на обгазяване, водещи в клиничната картина са оплакванията от дихателната система. Суха дразнеща кашлица, парене в гърлото, недостиг на въздух, добавят се още главоболие и гадене, парене в очите, зачервяване и сълзотечение, сърбеж по кожата с алергични изяви. По време на обгазяване се регистрира обостряне на хроничната белодробна патология, особено бронхиалната астма. Обострят се възпаленията на очите. Извън тези оплаквания се отбелязва повишена възбудимост на нервната система. Русе, 12 февруари 1988 година. Доктор Евгений Назаров, главен лекар на първостепенна окръжна болница Русе. Ако сме искали категорично да се доказва, трябваше да се залагат химическите изследвания, проби на въздуха, на водата, на почвата, влиянието върху
хората по възрасти, включително и детската и новорожденска възраст. Някакво много сериозно проучване, което да се базира на експерименти, на наблюдения, на лабораторни техники, което не се правеше и дълги години след това. За генетични изследвания няма публикации. Да причини генетични заболявания хлора не е доказано. Значи той е тератогенен фактор, но точно да доведе до генетично заболяване няма публикации. Генетичните заболявания... Специално за повишената заболяемост на новообразованията, за да се докаже някаква връзка конкретна с конкретен атмосферен замърсител и общото атмосферното замърсяване, трябва да се проведат комплексни, допълнителни, детайлни проучвания, които изискват доста висок бюджет, добро финансиране и един доста широк колектив от специалисти. Тоест това не е правено в Русе? Това не е правено за Русе до сега, доколкото на мен е известно. Жените на Русия всъщност са причината за цялото това движение. Благодарение на тях стана този филм «Дишей». Те са организирали манифестацията и те дадоха тона и на цялото събрание. Те възпламениха и залата с истинските неща, които разказаха. Нямаше публицистика, нямаше... риторика някаква празна. Имаше една съдба. Благодарение на тези жени беше възможно създаването на това, макар и краткотрайно, образование, наречено Русенски комитет. Смогът ли така лежеше над обществото, не само над града. И това е причината, за да тръгне да се създаде тази първа форма на опозиция срещу властта.